Ачо, гаспачо, готов ли си е машина? Всеки ли прави това? Какво става, хора? Сега почваме играта за първи път ние. Ще видим как се прави. Яко. За мен не ми е за първи път. Си машинка, бе. Здравейте, приятели! И време за следващата игра на Airsoft. Днес ще бъде супер интересно, защото сме се събрали сигурно над 150 човека. И ще бъде супер динамична играта, така че очаквайте забавни моменти, ще бъде брутално. Така че ще се видим след малко. Здрасти, Силяне! О, командире! Как е, командире? Добре. Сега ще разберем после. Идеално. Идеално. Задай. Да. Не знам, човек. Не знам. Не знам. Евро. Евро. Добре. 10 най-важни правила в Airsoft Пловдив. Първата е най-важна. Очилата не се свалят през цялото време на играта. Дали е предпазна маска цяла или очила, без никакво значение, дискомфортна, неудобна по време на играта, не се сваля. Ако някой има някакви въпроси относно оборудването си или нещо му е дискомфортно, или излиза извън терена, оправя си оборудването и се връща, или идва е тук, където е бялото бушче, от тази страна е сейф зона. Идвате набързо си оправяте оборудването и влизате в играта. Видим ли някой без очила или защитна екипировка за очите, наказания и накрая върнат играта. Един човек може да развали играта на 150, колко сме днес. Така, признавайте си всяко пряко попадение. Рикошети не се броят, преминавани през храсти на топчета се броят. Това не са рикошети. Чела са рикошети. Не, мисълта ми като игра, като бос, като си гледам видео. Да. Да. Зад мен по двойки. Цак, цак. По два. Айде. Дай! Тук гледайте въгъла. Ударен. Отзад. Карайте отзад. Бункера отсреща как?
Работи ли не? Ударите един. Давайте. Давайте. Първа игра пихме, взехме 2 жълти знамена и едно синьо, което едното жълто аз го взех. Надявам се да сте успяли да видяли най-доброто. Почваме втора игра. Как е, Нака? Ще мачкаш ли машина? А, така. Само да кажа, че съм играл, но не съм цел никога. И сега какво? Сега съм подготвен. О, е! Че! Че! Как си? Много добре, човек. Малко така снимам. Днеска хубаво време. Хубаво времето днеска. Няма много вятър. Няма никакъв вятър. Вятър няма. И каква ще е твоята тактика днес, Стиляне? Моята тактика е да не падна и да не се пречукам. Това е първото нещо, което ще мисля. Така. Че очилата малко ми криват. Като върва и все едно за първи път върва. Едва сега проходи. И от последната игра така доста добре се случи. Да ви кажа, че бяхте много на кантар. Ще видиш какво става. Комбо ядели. Добре, добре. Ето го, ето го. Оня го е там, можеш ли да го държиш? Ударен.
Ударен! Убит минава! Няма да стане, ако не ги ръчваме. Няма да стане така. Дайте! Стреляй! Да, човек. Обаче аз в момента имам само един живот. За нас тогава. Можеш да чистиш? Давай. Давай в дълбочината. В дълбочината. Ударен! Привържете го, привържете го. Човек, който има живот. Човек, който има живот. Ела. Аз нямам живот. Мила, слушай сега какво правиш. Внимайте да починавате. Имайте видео с починавате. Благодаря. Стига. На хълма отсреща, оттам като видиш. Ние сме 4 тук. Сами, виж какво може да направим, понеже сме 3. Само аз имаме по един живот. Вариантът е да излезем 3-мата на страни, в смисъл да заформим линия. Така че той трябва да си избере един. Какво става? Чисто ли е вътре? Тук ще има видимост някой да знаете. За това говоря.
Ага. Удариш ли? Свалено? Да. Пазва, има един. Удари го и него. Двама следени. Убейте насам. Ударен. Убит. Ще видим после. Чуем, много сме. Ще е хубаво някакси да ги ръшнем тук. А? Съгласни ли сте? А? Да ги ръшнем от тук. Трябва да излизаме на... Колко пъти ще оцеля, бе? Чакай малко, бе. Медик! Якото ръчване направихме, видя ли? Е така се отпушва играта. Не да стоим и да чакаме. Ударен! Мъкни, бе! Ето същия. Убите. Мъкни, бе! Уби го, е! Браво! Много як кетчъп. Това е стилян. Види ли?
Червени! Червени! Червени, давайте червени! Да, отзад. Ето го, ето го. Дръж ги, дръж ги, дръж ги. Това е една штука. Нямам патрони. Нямам патрони повече. Как ще ми ядеш? Той му вижда тук. Ето тук отсреща ще му убие. Слиза надолу. Братле, виждаш ли го на храстите? Киширай се някъде, ако искаш. Силяне! Какъв е плана? За мен 20 секунди! Центъра. добре се справя ти без това. Добре. Баба от срещото сградата! Червени. Горе, за дървото. Жеко! Зад дървото! Зад дървото! Той се тръгва. Долу въгъла. Долу въгъла. Долу въгъла. Жеко! Долу въгъла! Атка, дръж, дръж, дръж. Дръж, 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 Атка, дръж. Чакай, чакай. Чисто е! Давай, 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 давай! Ударен! Дръпни го! Чакай, чакай да изкара. Дръпни го! Дайска. Не мога. Някой да ги смени бързо! 9, 10. Трима спалени. Тука. Зад, тука сградата е чиста. Сега само отпред на бункера. Добре. Един чист. Двама. Един се пази от среща. Атакувам. Ударен, убит.
снимам, ще снимам. Да. Ами, приятели, това беше края на играта. Супер забавно беше. Макар че нямаше много красиви моменти хванати с GoPro-то, но каквото такова. Очакваме следващия път да е още по-интересно. Благодаря ви, че гледахте. Цъкнете един лайк, ако ви е харесало, абонирайте се за канала и ще се видим следващия път. Айде, чао!